на път за Оксарар Фолс. Първата експедиция, първата ни отправна точка за деня. Часът е 10 часа и трябва да пристигнем след около 45 минути. Трябва да сме там. Да. Айде, чакай се. Снимай мене. На първата отправна точка от Golden Circle, водопада Оксара Фос. Пристигнахме след един час, ходене. Си слънч. Ето го и Валио. Ето ни на... Къде сме, Антонетке? На Вала. Не сме на Вала. Не на скалата, но Гейм оф Тронс. Точно. Толкова е лудница. Толкова е лудница. Обичам Гейм оф Тронс! Не, да. Гейм оф Тронс. Си си кажи здравей на камерата. И водопадите. Ау! Ето ни на Фокси водопадите. Thank you.
ръката. Идва. Изригване. Си. Я дай ръката. Ето ни на Секрет Лагуна. Добре, Ленце.
Ето ни на езерото Керик. В кратер на за умрял вулкан. Ето ги. Навръщане от Секрет Лагуна. Почти сме приключили Golden Circle. И сме някъде на 50 км от Рейкявик. Ето ни, долу в кратера на езерото. Ето го е Валю, прави селфита. Айде. Здрасти! Ето ни на Рейнис в Джара. Преведено означава черният плащ. Ето видите какво става въпрос, какво море. Какви вълни. Ерката е тук. Също. Си пази за водата. Тебе, тати. Много ти обичам, тати. Тонките му влезе вътре.
да. Ето вагона. Снимай какво май имаш. Ей, тук, до тук беше. Какво сте там? Там бяхме. Ида! Водопада Скогър Фолс. Скогър Фолс. Ето я. Ето я Стянчо. Ето я мама. Не, не знам как беше. Трябва мисля, че ще покажа. Хубаво, добре. Хубаво. Добре. Хайде. Ето ни на Селджалан Фолс. Ето и аз. Здравейте, хора! Здравейте! Аз и тати прави същото видео. Вас. Ето ни. Ето ни за Джан Фолс. Ку-ку! Okay.
Сега ще отиваме зад водопада. Здрасти! Аз в момента правя видео. Да. А, да. Ето. Тати, видиш видеото? Аз си правя видео и ти правиш видео. Дай се ръката. Айди, дай се ръката. Служи. Ето ни, ще сме под водопада. Окей, купор е. Я ще ида. Втори дубъл. Къде е дрона? Няма го. Я да видим другия водопад. И другият водопад. Оп! Ето ни на синята лагуна. Завършика на деня. След цял ден обикаляне, водопади и такива и така нататък. Завършика на деня, заслужена почивка на синята лагуна. Нали така? А? Ази слънче? Да. И мирише на какво си, слънче? Вода. На вода. Не, мирише на яйца. Нали? Направо като тако. Като тако. Я кажи. Като тако. Направо като тако, както вика. Варюй си си. Ето не. Стоян, заключили наистина? Да, заключих. Да, ето тук. Минаваме през тук едни каманаци, един проход в каманаците. Ага. Ето. Е, супер яко, много хора има. Дори вечерта. Работи до към 10 часа. До към 10 часа направихме се резервацията. Едва успяхме да се направим резервацията. Нямаше места. Чак през деня нямаше всичко букнато. И сега отиваме чак от 8 часа, където имаш свободни. Където имаш свободни места. И беше малко по-скъпо от нормалното. Ама няма никакво значение. Добре, и после ни тръгнахме на един последен водопад. Да, и се намокрихме. Да, и се намокрихме и се обичахме. Каква е бяла? Нищо разказвам тук. Водата е каква е бяла. Не е с сол, покрита е с някакви алги, казват. С някакви алги. Алги е водорасли, нещо такова.
Ага, ето ни влизане тук вътре. Pre-booked. Къде си, мамо? Машината огъна. Вау! Стоя. Аре, мамо. Като зомби. Ела. Не, не дей още. Късно вече. Ела, мамо, към лампата да тръгне. А, така. Аз ще се снимам. Добре, хай. Колко съм страшна и аз. Маска, 10 минути трябва да стоим така. После тяме да сменяме, три вида маски има. Три вида. Скримано от лампа, преди? А, че се си. Добре, дай да го обиколим нататък. Ела. Ела да видим другото. Имам ли още си си? Началото мога. Къде си бе, Стоянче? Тук съм бе отпреде. А ти знам, че си отпреде. Валенце, къде си, мамо? И ти да си отпре? Я съм отпре. Стоянки, ти къде си? О, след тая маска се чувства вече на флек. Къде чу ти ли брадата? Тя изпада. Изпада заедно с маската. Синята лагуна. Нищо се не вижда. Пара. Колко много народ има. Окей, хайде стига, стига, ще иска бъде по тебе. Ти толкова спи? 45 секунди само съм снимала. Добре, ама батерията ми е 30% беше. Обърни. А? Чакай. Май го изгаси. Да, май го изгаси. Няма повече флаш, понеже нямам батерия. Ага. Мами, виж. Мами, виж колко е сладко. За колко пари говорим? 21 000. А, значи 250 долара. Канадски.
готови сме за тръгване за летището и ето. Айде. Bye.